Здравейте от нас, вие сте с Култ! Лятото доведе ни до тук, когато вие сте по морете и планини, а ние тук работим. Не се жалвам ни, най-малко след минути Дичо влиза в студиото ни. И понеже лятото доведе ни до тук, тези дни всички, и звезди, и не звезди, са голи. Или поне полуголи. Ким Кардашиан не можа да се сдържи и пак си показа почти всичко. Пишната майка на две деца е свалила 3 кг за 2 седмици с диета и дворазови тренировки, кардио и пилатес. И е доволна от резултата, видимо го показва. Жената на рапъра Кания Уест приемала само по 20 грама въглехидрати на ден. И като говорим за въглехидрати, Роби Уилямс е имал интимни отношения с 3 от 5 спайски. Това признание идва не от друг, а от съпругата на 42-годишния певец Ейда Филд. Пропуснал е Виктория Бекъм и Мел Би. Телевизионно интервю, попитана за Гери, Ема и Мел Си, Айда многозначително отговаря, че съпруга ти ги познава доста добре. На въпроса, накарахте ли Роби да напише върху лист имената на всички спайски, които познава твърде добре, женицата отговаря, нямаше достатъчно химикалки и хартия. Даже в интервю Роби е споделял съжалението си, че се е спрял на Гери, а не на бъдещата госпожа Бекъм. И като говорим за спайските, отново 3 от 5-те, но този път не в леглото на Роби, а с нова поп-група. Тези трите се събират, за да отбележат 20 години, откакто излезе дебютният им сингъл Wannabe. Новата група се казва GEM, което събира първите букви на имената на ето Гери, Ема и Мел и означава скъпоценен камък. А тези дни имаше буря в рая, дори за боксьора Владимир Кличко. Значи, фотографи хванали 26-годишната му годеница Хейдън, без годежен пръстен. Та тя побърза да потуши спекулациите, че двойката има проблеми. И под семейна снимка с 40-годишния боксьор и дъщеря им Кая, тя написа: липсващ пръстен не означава край на връзката. Благословено да е хубавото ми семейство. Аз ако бях на място за въпросната Хейдън, нямаше да забравя, неглижирам или пропусна да си сложа пръстена от двуметровия ми 112 кг съпруг. Точно от тях обаче няма да ги мисля днес, защото отивам да посрещна едни други бъдещи младоженци.